Здравейте! Казвам се Таня Тодорова от Пилатес 300 и днес ще ви представя пилатес терапия при дискова херния. Между всеки два прешлена на гръбначния стълб имаме разположени междупрешлени дискове. Те спомагат за огъвкавяване на гръбначния стълб и за по-широката гама от движения, които той може да изпълнява. Всеки междупрешленен диск е изграден от ядро, периферен пръстен и хрущялни пластини. С напредване на възрастта и микротравмите, които получаваме, се наблюдават разкъсвания и увреждане на фиброзния пръстен и хрущялните пластини. Понякога наблюдаваме изпъкване на ядрото и фиброзния пръстен, а в по-тежки стадии изцяло излизане на ядрото от дисковото пространство. Попадайки на тези дискови фрагменти в гръбначно-мозъчния канал, те притискат нервните коренчета и гръбначният мозък. Затова е необходима превенция и като една такава сигурна превенция, това са упражненията, които ще представя днес. Започваме. Лягаме внимателно на постелката. Изпънато е тялото, ръцете покрай него. И започваме с свиване на пръстите на двата крака. В легнало положение. Упражненията се изпълняват бавно. Дишаме равномерно, в синхрон с изпълнение на упражнението. И свиваме пръстите едновременно. Повторенията са около 8-10. Достатъчно. Следващото продължаваме с разминаване в контра шпиц и шпиц на двата крака. И така броим последователно по 8 повторения на крак. Още 4, 3, 2, последно. Стремим се хубаво кръста да е прилегнал на постелката. Сега двата крака едновременно, контра, шпиц и шпиц. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Последно. Започваме ротация в глезена. Отвън навътре и отвътре навън. По няколко повторения. Дишайте и издишайте. В началото на кръгчето можем да вдишаме и след това издишваме. Още 2. Достатъчно. Обратно. Вън навътре. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Последно. Продължаваме с свиване на коляно. Плъзгаме стъпалото по пода, свиваме едното коляно, отпускаме. Другото, отпускаме. Дишаме. Издишаме. Натискаме хубаво тръста надолу и по 8 повторения на крак. Още 3, 2, и последно. Достатъчно. Продължаваме. Сгъваме кръчето и спъваме нагоре прав. Сгъваме
И връщаме. И другия крак. Така. Натискаме хубаво надолу кръста. Вдишваме, издишваме. Връщайки, вдишваме и издишваме. Още по 4 пъти на крак. Бавно. 3. 2. И последно. Стъпваме на стъпала, придърпваме стъпала към седалище. Поемаме въздух и повдигаме седалището, стягаме горе, издишваме и задържаме за кратко, отпускаме прешлен по прешлен седалище. Обратно вдишваме и горе издишваме, задържаме, връщаме, вдишваме. 3. 4. 5. Хубаво издишваме, прилепваме кръста долу. Вдишваме и нагоре, вдигаме като права дъска, без да чупим кръста. Още 2 пъти. Последно. Можем да задържим за кратко. И връщаме. Повдигаме единия крак и с стъпало докосваме коляното на другия. Редуваме краката. 2. 3. 4. 4 пъти. И вдишваме, издишваме. Стремете се при усилието да се издишва. Последно завършваме с левия крак. Добре. Слагаме едното стъпало върху коляното на другия. Хубаво изпъваме дъното коляно в страни. Натискаме лекичко, усещаме едно разтежение към тазобедрената става. Повдигаме глава, поемайки въздух, вратичката към ключицата прибираме и повдигаме крака, хващаме отдолу под бедрото. Придърпваме колкото можем. Кръста остава долу залепен хубаво. Задържаме така за 2-3 вдишвания и издишвания. Отпускаме. Сменяме позицията. Другия крак. Поемаме въздух, натискаме надолу да таза хубаво. И кръста. И хващаме под бедрото. Задържаме. Отпускаме. Така, събрали сме краката, стъпало до стъпало. Ръцете в страни. Пускаме крака в едната страна, глава в противоположно. И сменяме. Център вдишваме, в страни издишваме.
Още 4 пъти. 3, 2, последно. Раздалечаваме стъпала, колкото широчината на постелката. И отново център вдишваме, отпускаме коленете докъдето можем, обръщаме глава в противоположна, задържаме. Връщаме надолу център и издишваме в другата страна. Още 6, 5, 4, 3, 2, последно. Връщаме. Изпъваме крака, ръце отново покрай тялото. Хубаво натискаме кръста надолу. Повдигаме едноименни, ръка и крак нагоре прави. Надолу вдишваме, горе издишваме при усилието. По 8 пъти на крак. 8 пъти на страна. 3, 4, 4, 3, дишваме долу, горе издишваме и натискаме хубаво кръста надолу. Още 2. Последно. Достатъчно. Събираме стъпала към седалището. Повдигаме главата и хващаме двата крака заедно. Прегръщаме. От тук разтягаме крак по крак, като едната ръка влезе на външната страна, другата на коляното. Изпъваме единия крак, придърпваме коляното към гърдите. Разтягаме крак по крак и в същото време хубаво стягаме кореми. Кръста долу на пода. Още 3 на страна. Още 2. И последно. Превръщаме. Разлюбяваме ляво дясно. Отпускаме внимателно крак по крак. Изпъваме. Ръце в страни. Вдишваме и приближаваме едната ръка върху другата. Вдишваме център и другата страна. Широко отваряме гърди и редуваме. Още по 2 пъти на страна. И последно завършваме. Така, внимателно се обръщаме в страничен лек. Подлагаме едната ръка отдолу, другата може отпред пред нас за опора. Изпънати крака, вдишваме и събираме коленете към гърдите и издишваме. Изпъваме. Повтаряме 8 пъти. Разобедените кости са една над друга. Още 4. 3. 2.
И оставаме така с събрани колене напред. Подлагаме едната ръка напред, длан нагоре и другата върху нея полагаме. Отваряме хубаво широко гърди, вдишваме, обръщаме поглед назад към задната ръка и събираме напред. 1, 2, 3, 4, още 4, 3, 2, последно. Изпъваме крака леко изнесени напред в шпиц. Подпираме глава с долната ръка. И едното кръче вдишваме, отвеждаме нагоре, издишваме, коляното леко сочи нагоре, ръка в шпиц. Забедрените кости една над друга. 2, 3, 4, 5, 6, 7, последно. Внимателно връщаме по гръб. Повдигаме първо ръцете, главата, лопатките, кръста хубаво натискаме надолу. Огъваме се в подкова, главата между ръцете, разтягаме хубаво напред. Докъдето можем, чувстваме комфорт. Отпускаме. Подпираме назад и се обръщаме от другата страна. Лягаме отново в средничен лег. Едната ръка подлагаме под глава. Тазобедрените кости една над друга. Вдишваме и прибираме колене към гърди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Последно оставаме с гънати колене. Ръка изнасяме напред, длан нагоре. Вдишваме, обръщаме назад, отваряме хубаво гърди и издишваме напред. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Последно. Изпълняваме крака, леко изнасяме напред, шпици. Подпираме се. И вдишваме, горе издишваме, коляното леко сочи нагоре. Шпиц крак. 2, 3, 4. Докъдето можете. Целта е крака да е издължен. Изтегнат. Още 3, 2 и последно. Добре, от тук изправяме. Кръстосваме крака и се обръщаме на 4 опорни точки. Сядаме на пети и разтягаме хубаво напред. Избутваме далече постелката от нас. От тук плъзгаме се с опрени лакти на постелката, плъзгаме се напред и отпускаме таза на постелката. Раменете са далече от ушите. Сгъваме лакти и оставяме долу. Ръце зад тила. Долу вдишваме, горе издишваме. Повдигайки главата с ръцете, стегнат гръб,
Стегнати крака, седалище. Натискаме таза към постелката. Горе издишваме. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Задържаме. Стегнато. Краката стегнати. Гърба, седалището, таза надолу натиснат. Достатъчно. Отпускаме. Отвираме глава върху ръцете. Краката са раздалечени, колкото раменете. Прави и повдигаме крак по крак назад. Нагоре. Прав крак. Не го сгъваме в коляното, стремим се колкото можем нагоре. Повдигаме. Прав. Още 4. Последно. Сега изтурваме ръце и повдигаме противоположни ръка и крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Последно. Прибираме ръцете до гърдите. Изправяме горната част, таза натискаме надолу, задържаме горе, издишваме поглед нагоре. Лицето спокойно, челото спокойно и се усмихвайте. Отпускаме. Нагоре. Последно. Нагоре задържаме. Таза натискаме надолу хубаво. Гърба разтягаме. От тук седалище към стъпала. Сядаме на стъпите и разтягаме напред. На 4 опорни сме. Китките под раменете. Опашната коз насочваме нагоре. Главата нагоре. Леко сме пуснали лактите надолу. Вдишваме. Огъваме гърба. И обратно издишваме, главата минава между ръцете, стягаме корема, изпъваме ръце. Обратно, котешки гръб. Втори път. И така можете да направите също 8 повторения. Достатъчно. От тук изпъваме едното кръче и прав крак отвеждаме нагоре. 1, 2, 3. Китките се стремим под раменете. Тялото е изцяло права линия, погледа е напред, главата не обвисва нито надолу, нито нагоре. И смянам крака. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Достатъчно. Прибираме и се изправяме на коленна опора. От тук избутваме леко таза напред, стягаме седалището, стягаме задно бедро. Изцяло краката са стегнати, гърба е прав. Отстрани ръцете са покрай тялото. Вдишваме и горе. Едната ръка издишваме. Минава покрай ушите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Достатъчно. Тези упражнения може да практикувате всеки ден. Благодаря ви много за усилията и успех!